Проблеми с екипировката на Арда са причината сблъска да започне малко по-късно от планираното, но все пак Ботевград срещу Арда, уважаваме зрители, приятно гледане. Коконов. Александър Георгиев. Хубаво центриране към Осанандия. Той спира на гърди, след което стреля, но го прави изключително неточно. Разбира се, от трудна ситуация. Училия се в академията на ЦСКА Москва, да Осанандия стреля. Както ще видим и от повторението. Първо Вадяна гърди, който трябваше да се завърти. Имаше в краката си и хвърлия се Меси. Много често при подобни волета топката лети много обтари дигра с крака. Може и да възприемем това като позитивен знак. Удар с глава, който отива във вратата. Марда Кърджали, Ботевград се повежда. Даниел Генов е човека, който отбелязва попадението и след всички тези центриране от ляво надясно. Сега такова засада. Виждате графиката. Всеки може да прецени за себе си. Пяст, трети път той ще бъде изпълнен от Венцислав Христов. Центрирането на Христов е факт. Том го атакува, стреля, но не точно. Том. Перея. Шпагат в краката на Сербер. Жан-Пьер да Силва. Удар на Жан-Пьер да Силва. Много близо до вратата на Анатолий Господинов и все пак не точно. Едно от най-хубавите положения в матча идва в 91-та минута. И да, в други двубои щяхме да кажем, че е абсурдно това да е едно от най-чи.